Здравейте на всички! Вие сте с третия епизод от моя подкаст на кино. А днес гост ми е Дани Павлов. Както виждате, днес експериментираме Здравейте. Малко и за пръв път правим така наречената Zoom среща, за да може да скъсим разстоянието между две държави и между двама души. И се надявам това да бъде нещо като, така да се каже, базов темплейт за в бъдеще, когато си говоря с много хора като вас. Киноманияци, естествено. И без да губим излишно време, понеже имаме страшно много неща, за които да говорим, набързо само ще кажа какво да очаквате в днешния епизод. Ще си говорим за видеокасети, за лазерни дискове, за колекционерство, ще си говорим за някои новини от света на киното и накрая ще завършим естествено с нашата любима тема Последно гледане и всеки от нас ще препоръча по един-два филма, които наскоро е гледал. И същевременно, за да ви е още по-интересно, за тези от вас, които ни гледат на YouTube, ще направим анбоксинг на някои от филмите, за които така ще споделим наши впечатления. И без да губя особено много време, искам да дам думата на моя гост, на Дани, понеже той ще ви каже, нали, с какво се занимава и всичко останало, но искам да го представя по такъв начин, че той е един от редките колекционери в България, които се занимават с запазването на една почти изчезваща вече форма на изкуство, така да го наречем. Става въпрос за видеокасетите, които всички ние сме взимали под найем или сме си купували като по-малки. И в днешно време вече е много трудно да се намерят такива. Дани, представи се с няколко думи, кажи с какво се занимаваш и ни разкажи малко за твоята квартална видеотека. Ами, като цяло искам първо да започна с това да изкажа своите благодарности към теб, че съм първият гост в твоя канал, който не е твоята съпруга. И също така ще се радвам и за в бъдеще да имаме и други подобни срещи, надявам се. Относно това кой съм, казвам се Данаил, на 33 години съм от Пловдив и може би да, това, което ще интересува повечето от хората, които ни гледат, без да навлизам в подробности относно личния ми живот, но искам да спомена това, че от близо 12 години се занимавам с колекционирането на видеокасети, като става въпрос за български. Такива български видеокасети, които сме взимали през 90-те години, всички от нас, децата на 90-те, така да се каже. Колкото за това, което споменал Лучо, кварталната видеотека. Кварталната видеотека е един проект, който, с който се захванах преди около... Скоро ще станат 2 години, февруари до година ще станат 2 години. Става въпрос за един сайт, в който се старая да направя нещо като архив на всички видеокасети, които са излизали в България в периодът от края на, или по-скоро от средата на 80-те години, защото първите видеокасети излизат на българския пазар, мисля, че 84-та година. И искам да проследя историята на видеоразпространението в България до края на 2000-та година. Просто съм решил да си поставя някаква рамка, така да се каже, защото така или иначе тези издания са огромен брой. А в момента, как всъщност изглежда това архивиране, което правя? Архивирането е под формата на сканирани обложки на въпросните видеокасети, които са разделени в сайта. Сайта всъщност може да го разгледате всички на адрес videoteka.com. И тези сканирани обложки на видеокасети са разделени под категории на база на това, коя фирма е разпространявала съответния филм в България. Като имаме си търсачка, където в търсачката може да напишете без... Примерно жанра, който ви интересува, актьорът, режисьорът, тъй като в кварталната видеотека присъства не само една обложка и това е. Постарал съм се да направя кратък опис на филма от гледна точка на това оригиналното заглавие, за да може съответно в търсачката да използвате както заглавието, с което е било разпространено на българския пазар, така и оригиналното, за да намерите съответния филм. Също така и може да търсите по актьори, по режисьори, както казах, по жанр. И също така съм включил и линк към Internet Movie Database, IMDb, което е
библията на всеки един кинофен. Да, определено. И в общи линии само искам още нещо да спомена относно този проект. На този етап съм събрал около 3800 сканирани обложки имам в момента, като близо 2000 от тях вече са онлайн и другите поетапно ще бъдат качвани. Като цяло се старая и мисля, че до момента успявам да правя едно апдейтване на сайта седмично, което означава, че качвам 20 обложки седмично, което е един добър темп. За да поддържам сайта, за да го обновявам периодично, така да се каже, на практика това са 3 нови заглавия всеки ден и да имам материали за напред. Това е, даже бих казал, впечатляващо да качваш по 20 такива обложки на седмица и като ми каза 3000 кусур заглавия, това си е доста сериозна бройка. Предполагам, че тези въпросни видеоксети вземат стабилно място от къщата, така да се каже. Имаш си вече собствена видеотека. Да, имам си собствена видеотека, но поради едни ремонтни дейности, които текат дори в този момент, в който записваме на етажа под мен, за жалост не мога да се снимам в въпросната ми стая, която е моят VHS кран. Ищо това ще е за следващия епизод. Да, надявам се до следващия епизод да мога вече да ви разведа и в своята лична видеотека. Също така искам да отбележа за всички, които ще гледат това видео, че заслугата за събирането на този архив съвсем не е единствено и само моя. Голяма заслуга имат и мои приятели, колекционери, които ми помагат с това да... На практика те ми предоставят своите колекции, за да мога аз да архивирам касетите, които всъщност не присъстват в моята колекция поради една или друга причина. Има колекционери, които... Просто има такива филми, които не са ми попадали, но и все пак интересуваме се от различни жанрове филми. Някои не представляват интерес за мен до толкова, че да ги добавя в колекцията ми, но това не означава, че не са важни предвид целта на проекта, с който се занимавам. Да, ще имал съм Да, извинявай, ще прекъсвам, исках само да кажа, че това е много важно, защото по този начин ти не си, така да се каже, стартора в цялата ситуация. Ми сте много хора, които се събирате един вид за една обща цел, което е страхотно според мен. Абсолютно. В смисъл, аз съм просто организатора, така да се каже, и медиатора, ако мога да използвам тази дума, но със сигурност не съм стартор или нещо особено. Аз просто се опитвам да навързвам нещата. И много съм доволен от това как се развива проектът, от гледна точка на това, че покрай него успявам и да завържа и да заздравя много приятелства, така да се каже, покрай комуникирайки се с други колекционери, защото самото сканиране на обложки представлява, дам пример, имам един приятел в Стара Загора, Красимир се казва, той е един от най-големите колекционери на видеокасети, които аз познавам. И ми е помагал от гледна точка на това, че на практика аз му гостувам за един уикенд, качвам се на колата, взимам скенера с мен, гостувам му за един уикенд и просто се затваряме в апартамента и сканираме обложки. Точно, скан парти се правим. Имал съм такива, друго пътуване съм имал и до Сливен, също с моя приятел Свилен, където в рамките на един уикенд с него и с въпросния Красимир, тримата с 2 скенера на 2 лаптопа, сканирахме близо 800 обложки в продължение на близо 48 часа и да, забавно е. На моменти е малко, как се изразя, малко изнервящо от гледна точка на това, че знаеш, че най-вероятно никога няма да можеш да обхванеш цялата тази маса от информация, която всъщност представляват тези видеокасети, защото на практика това не е описано никога. Нямаме, примерно, енциклопедия или книга или някаква база данни, която да отвори, за да знаеш тази фирма издава тези заглавия, тази фирма издава тези заглавия, или дори да го знаеш,
ти няма как, примерно, задължително да можеш да се здобиеш с тях. Всичко представлява едно непрестанно търсене. Тъй, че тези в момента близо 4000, които аз съм сканирал, са просто, не знам, само мога да гадая, може би половината от това, което е било издавано в периода средата на 80-те, края 2000-та година. Не знам, но всъщност и това прави самия процес толкова интересен. Да, определено звучи страшно интересно и мисля, че би било още по-интересно на нашите слушатели и зрители да разберат кое те мотивира да се захванеш изобщо с такова хоби и кое е нещо, което те така драйва да не се отказваш, защото много хора имат такива хобита за ден-два и после го зарязват и казват, а това беше в миналото, нали, някакси вече, нали, някакси не се гордеят с това тяхно хоби, докато ти явно не само, че се гордееш, но ти е наистина приятно и гледаш самите касети, предполагам, от време на време и ми е интересно за този тип колекционерство, който е според мен напълно на изчезване в България и дори да има хора като теб и твоите познати. Съм сигурен, че сте по-малко от 100 човека, които сте в България и събирате видеокасети. И въпреки, че аз лично мисля, че е страхотно, че има един такъв архив на касети, който се запазва, нали, може да се предава на поколенията. Някакси интересно ми е откъде се пръкна това желание да събираш касети и как така реши да се занимаваш с това нещо? Ами, честно да ти кажа, всичко все пак произлиза от това, че аз, както и ти, както и зрителите на канала, съм фен на киното. От една или по друга форма. Без значение дали е кино на телевизора вкъщи, дали е кино в киносалона, дали е кино под формата на видеокасета или DVD, което на време съм се взимал от видеотеки, аз просто обичам да гледам филми. Това е едно. Другото е, че още откакто мога да се спомня по детските ми години, така да се каже, съм обичал да колекционирам неща. Без значение дали е било картинки от Дъвки Турбо или имаше едни кибритчета с футболисти. Като вече по-нататък прерасна в колекционирането и на аудиокасети, компакт дискове, тъй като колекционирам и такива. И просто някакси така се завъртяха нещата, че това беше някакси логично. В домашната ни видеотека, нали, всяко едно семейство е разполагало с малка или голяма домашна видеотека. В нашата домашна видеотека имаше сравнително малък брой видеокасети, но са такива, които си ги изгледал по 50 пъти, просто защото не разполагаш с друго кабелна телевизия, все още не беше толкова много навлязва. И вече когато започнах реално самото ми колекциониране, започна този период от време, когато видеотеките започнаха да затварят и започнаха да една акция, озаглавена последен найем, ако се сещаш, да. Почнаха да разпродават своя инвентар и оттам малко се започна. Да, определено си го спомням това. Аз, между другото, съм се отървал от всички касети, които съм имал вкъщи, защото имаше един момент, в който вече нямаше къде да ги съхранявам и мисля, че даже ти дадох една от тях. Да, тази... петък 13. Да, за който ще си говорим днес по принцип, но въпросът е, че винаги ми е било интересно и това е тема, която не само ние, ми хората по цял свят обсъждат. Какво е бъдещето въобще на такъв тип изкуство, на такъв тип физически носител, защото с времето започнаха, нали, DVD-то за един момент беше царя на, така да се каже, на физическата медия, която се отнася за филми, концерти и какво ли още не. Но в днешно време виждаме не само, нали, на неговия наследник, така да се каже, Blu-ray-а, но вече имаме 4K, хората вече говорят сигурно и за 8K и какво ли още не за в бъдеще. Отделно го има неизменния факт, че самите продажби на физическа медия, говорим за Blu-ray, DVD, дискове и така нататък, започва с всяка година все повече и повече да спада някакси, да намаля. И много хора обсъждат, че в един момент със сигурност ще има много лимитирани количества копия на даден филм, да кажем, които ще е само за колекционери като нас. И някакси в един момент може да изчезне тотално. Даже ако не се лъжа, една от най-големите фирми за производство на Blu-ray плеери са казали, че вече няма да произвеждат такива плеери. Не съм сигурен дали бяха Samsung или някоя друга фирма, но си помня, че го четох наскоро. И някакси опитвам се, може би, да задам въпрос по такъв начин. Ти къде спадаш, когато говорим за всички тези видове формати?
Къде виждаш бъдещето, така да се каже, на VHS-а? Знам, че събираш и лазерни дискове, за които можеш да споменеш една-две думи, но какво е бъдещето според теб? Какво ни крои и ти къде си се представяш след 20, 30, 50 години? Няма значение, живи и здрави да сме до тогава. Как мислиш, че ще изглежда хоризонта относно тези формати? Ами, без значение дали си говорим за видеокасети, DVD, Blu-ray, 4K или каквито и да е други иновации в сферата на физическата медия, за мен лично физическата медия никога няма да умре. Мога да дам примерно пример за в един друг спектър на колекционерството, за колекционирането на музика, как наблюдаваме последните, може би 3, 4, дори 5 години, как винилът прави едно доста силно завръщане. Мисля, че 2019 беше първата година в последните 30, ако не се лъжа, в която винилът бележи повече продажби, отколкото компакт диска. Mm-hmm. И според мен е тази, нали, разбира се, хора продължават и компакт диска да си купуват, но да се върнем конкретно на физическата медия в киносферата, мисля си, че никога няма да изчезне, защото има истинския фен, за мен лично, иска да притежава нещо, иска да притежава нещо, някакъв физически носител, да разраста своята колекция, защото това е поне хора, гледайки себе си и хората, с които съм си говорил, всеки когато си нареди без значение касети, дискове, каквото и да е, когато го погледне, някак се така взема чувство на удовлетворение, че дори чувство на гордост. Е, вижте, примерно, каква колекция съм си изградил, още повече знайки какво ти е коствало, за да се здобиеш с всички тези части от своята колекция. Не говорим само за материалното, защото не винаги са едно издание лесно да се здобиеш с него. В смисъл, не винаги можеш да влезеш в eBay и веднага да го намериш, хоп, купувам го, след два дена е при мен. Понякога е нужно доста търсене, да минат месеци, дори години, ако става въпрос за издание, което е out of print, да го намериш. Да. Като в случая, примерно, с по-стари издания, дори DVD-та, има много DVD-та, които вече са out of print и са доста ценни. Мисля да не акцентирам само единствено върху видеокасетите. Да, така е. Другото, което е, както ти казваш, не е само въпросът да имаш на физически носител така в себе си нещо, което държиш в ръката си. Аз мисля, че казвам го не само от моя гледна точка, но съм сигурен, че много от хората, които ни слушат, мислят по същия начин. Да имаш физическия носител на дадено нещо, било то дали ще е музика или филм, мисля, че го свързваш и с много спомени и моменти от живота си, така да го кажем, което също някакси е като да хванеш светкавица в бутилка, както обичат много хора да казват. И даже с жена ми си говорихме за това дали да не започнем, понеже аз така лин, че правя колекция с разни филми, се чудихме дали да не почнем да си пишем нещо като малки бележки, които да оставаме вътре в самите дискове, в кутиите. И някой ден, когато си отидем, някакси нашите деца, ако те имат интерес въобще да гледат такива филми, защото мисля, че някои от тия филми са класики и ще се гледат още с десетилетия напред. Някакси деца вика да стане като кутия за спомени, така да се каже, един филм да свърже много хора по този начин. И не знам, мисля, че си струва определено да се колекционират такива неща. Знам, че в България финансовите възможности на хората не са толкова големи, колкото в Америка. И малко са ограничаващи това отношение, което е тъжно, но съм сигурен, че има хора като теб, които въпреки ограниченията около себе си, вместо да дадат, да кажем, нали, 50 лева за една вечер на бар, си казват, ще си ги вложа в един диск, примерно нещо, което, нали, ще ми остане така. Не за цял живот, защото няма нищо вечно, но за много дълъг период от време. Преди да забравя, тъй като искам да обърна внимание във връзка с това, което току-що каза, първото е относно на въпросите, както ти спомена, примерно 50 лева да дадеш за бар. Много хора правят следното. Примерно купуват си определено издание и чакат момента, в който то ще бъде out of print. Пример, може да дадем дори такъв пример за Blu-ray-те. Имам един приятел, който научих конкретно това нещо, тъй като аз не съм Blu-ray колекционер, може би все още не знам. И след малко повече ресърч разбрах, че много Blu-ray, които имат примерно limited издания, когато те се разграбят out of print, след 3-4 месеца
цената, на която ти можеш да си го купиш, вече е скочила драстично. Тъй, че дори да, да не го правиш, това са по-скоро, нали, друга група хора, които го правят по-скоро за бизнеса. Но дори да не го правиш от бизнес гледна точка, винаги знаеш, че ти разполагаш с една инвестиция, която в един, нали, надявам се на никой колекционер да не му се, да не му се налага и да стигне до такъв етап в живота си. Но винаги ти знаеш, че ето аз имам тази инвестиция, ако някой ден, не дай си Боже, се разболее или нещо, или нещо се случи с мен или мой близък, или каквото и да било, аз имам тази инвестиция. И това наистина е инвестиция, защото всички тези заглавия, пак без значение медията, физическата медия с годините, то е просто колекционерски предмет. Колектор сайтъм. След времето неговата цена се повишава все повече и повече. Абсолютно съм съгласен и мисля, че това е една добра инвестиция, както ти казваш, точно за такива моменти, когато спешно ти трябват финанси. И някои хора съм сигурен, че в момента си мислят и си казват, нали, кой ли ще си купи точно пък този диск или нещо такова, но повярвайте ми, има много хора по света, които цял ден седат и робят из eBay или разни други сайтове и по някой път, ако качите един предмет там, ще изчезне буквално за часове или за дни, не знам, много зависи. Аз съм продавал неща по eBay и много бързо изчезват. Ами то е това в крайна сметка като колекционирането на всяка какъвто и да било вид предмет. Без значение дали говорим за, за плочи, за дискове или картини дори, ако щеш, книги, колички, матчбокс или всякакви. Знаете, хората колекционират всевъзможни щуроти и във всяка една такава колекционерска сфера винаги има collector's items и тези въпросни с времето цената им става все по-висока и по-висока. Тъй, че без значение, пак казвам, дали го правиш умишлено с тази бизнес цел, което, нали, според мен не е много чисто, така да се каже, или си просто един колекционер, просто ако понякога ви гризе нещо отвътре и си казвате, оф, сега пак съм, днес, този месец пак съм 100 лева, примерно да кажем, назад, от тия мисли въобще не трябва да ви влизат в главата. Ако се стигне до там, просто явно... Явно е ясно, че колекционерството не е за вас. Не искам да звуча, нали, като някакъв сноб, въобще не ме разбирайте погрешно, но просто се наслаждавайте на, на, на това. Ако, ако сте, дори да не става въпрос за, за такава сума, защото ти каза, нали, че в България хората все пак, нали, като цяло са с малко по-ограничени финанси. И в общи линии това беше една от причините аз лично да се, да се захвана само с колекционирането на видеокасети, просто защото бяха евтини. Касета левче, касета левче. Знаеш, евтино е. Да, левче. Нали, сега, в последно време, все пак кръга на колекционерите на видеокасети малко се разшири, търсенето се повиши малко повече, съответно цената се повиши малко повече, но това мен лично не ме притеснява, защото го прави по-интересно. Хората вече почват да разпознават тази касета е по-рядка, съответно няма как да струват толкова, колкото струват тази. Това не са картофи, примерно. Един килограм картофи струва 50 стотинки. Няма как. Да, и другото, което трябва задължително някакси така да, да включим в разговора, макар че това е една съвсем отделна тема, която може да отнеме 3 часа дискусия, но някакси се чувствам длъжен да я намеся, е за стриминг платформите и за това как те буквално са завладяли живота ни в момента. И мисля, че всеки един от нас някакси така с отворени обятия, нали, приема този нов вид поглъщане на съдържание и на нови филми, сериали и какво ли още не. Но пък много хора някакси заради удобството от това да си легнат на дивана и да с дистанционно с един замах веднага да, се, да си пуснат някой стар или нов филм, ги кара да не мислят за притежание на физически продукти, защото те вземат място вкъщи, трябва да се поддържат, да се чистят, да се пазят и така нататък. И макар аз, нали, да съм някъде така, да съм като на разкрачен между два стола и някакси от една страна хем да харесвам стриминг платформите, обаче от друга страна да, не, да ги мразя, някакси не ми харесва идеята за това, че всичко е в един облак и е някакси виртуално и има там някой костюмар в най-високите офиси на някаква корпорация, която един ден може да ти отнеме всички тези заглавия, да банкротира или просто да продаде заглавията и ти да не можеш да ги гледаш повече. И по този начин, ако ти искаш да гледаш, примерно, не знам, Казабланка или някой от по-старите филми от 50-те, 60-те, 70-те години, ти да трябва да ходиш и да даш допълнително пари да си го рентнеш някъде онлайн, което като се замислиш същата работа е да дадеш парите някъде да си го купиш и да си го гледаш когато си искаш, където си поискаш и някакси
Другото, което е, че когато си купувам дискове, примерно, в момента в Америка всеки диск идва с дигитален код, който и си има номер, вкарваш си го в един ап, можеш да си го гледаш навсякъде от телефон, откъдето си поискаш. Което е, така да се каже, best of both worlds, както се нарича. И не знам, интересно ми е какво е твоето мнение за стриминг платформите и как те според теб биха повлияли на такъв тип колекционерство и на тези формати за бъдеще. Ами стриминг платформите аз лично не използвам такива, не съм фен, въпреки че но съм достатъчно, колкото и нескромно да звучи, достатъчно разумен човек, за да призная, че са удобни. Мога да разбира какъв е техният чар и защо привлечат толкова голяма маса хора, но причината, поради която не е нещото за мен и поради която не ги одобрявам, нали, гледайки от своята камбанария, е просто защото стриминг платформите са един вид консуматорство, ако мога така да се нарека, ако мога така да се израза. И ще се обоснове защо. Много хора, с които съм говорил, които гледат филми главно чрез Netflix, Amazon Prime, HBO Go, всички тези стриминг платформи, винаги стигаме до заключението, че пускам си някой филм, не ми хареса, спирам го. Пускам си някой филм, не ми хареса, спирам го. На 20-та, на 30-та минута и в крайна сметка минават примерно 2-3 часа и ти дори не си изгледал нищо. Защото, и защо се случва така? Защото знаеш, че ти имаш тази огромна база данни в своята ръка, контролирайки я единствено с палеца си и можеш да скочиш от този филм на онзи филм, този филм на онзи филм. Този, окей, готин, но може би има нещо по-интересно, с което да запълня двата часа тази вечер, с които разполагам. И в крайна сметка просто се, както има един на български един лав, вода газиш, жаден ходиш. Нещо такова се получава, според мен. Да. И да не говорим всъщност и, че всички тези, или поне доколкото аз съм запознат, стриминг платформи разчитат на един алгоритъм, който ти предлага някакви заглавия. Доколко можеш ти да разчиташ на някакъв си алгоритъм, който да ти каже какво всъщност да гледаш? Не знам, за мен всичко това е малко изкуствено. Да, интересно е, улеснява живота, може би, но за мен е изкуствено, особено от гледна точка на това, че някак си хората дори забравят след като гледат нещо. Всичко това се пълни в един океан от неща, които сме гледали до някъде, някога си. И дори не можеш да ги навържиш с конкретен, конкретен ден, дори конкретно място, кога, къде, как си го гледал този филм. Защото, примерно, един от моите доводи в полза на физическата медия спрямо стриминг платформите, говоря си с някой, примерно, и го минали. В разговора става ясно, че той е гледал Еди кой си второразряден екшън от 94-та година, но го помни от до. Помни името на филма, помни актьора, помни реплики. И аз казвам, хубаво, защо помниш този филм, който си гледал преди 25 години, а не помниш Еди кой си филм, който си гледал по Netflix преди 3 дена? Еми защо? Защото този филм го свързваш с някаква физическа медия, с някакъв спомен, с това как си го дебнял от видеотеката да го вземеш, защото е излезнал. Обаче видеотеката разполага само с едно копие и това копие днеска са го взели, а утре ще го върнат, обаче който го е взел, решил да го задържи още един ден. В крайна сметка след 5-6 дена дебни дни ходене до видеотеката, всеки ден ти решава, ти успяваш да се докопаш до него. След това го гледаш с мъпочети, гледаш го с съседите и така. Смисъл, всичко е навързано с някакви спомени и затова този филм остава. Без значение, че неговите кинематографични ценности и данни са под всякаква критика. Смисъл, тук не говорим за това. Говорим за това, че физическата медия носи някакъв спомен и този спомен остава. Както, примерно, ето сега, аз лично бях забравил за това, че ти си ми дал видеокасета на Петък 13, но сега като спомена, веднага ми изплува в съзнанието, знам, мога да слезна додолу, да взема тази касета и кажа, е това касета, и че тази касета не съм виждал толкова много време. Да, то точно това е готино, това е един артефакт,
Това е една тема за разговор, дори ако щеш. Това е готовото на... Така е. Абсолютно те разбирам откъде идваш, така да си кажи. Те подкрепям в всичко, което каза. Аз, както казах, съм малко про и против, нали, стриминг платформите, оценявам техните позитивни качества, но пък, нали, в защита на това, което ти каза, едно от нововъведенията, които Netflix примерно прави, е, че ти дава тази опция да fast-forwardнеш, да превъртиш набързо с някаква малко по-бърза скорост това, което гледаш. Защото има хора, които примерно не могат да издържат да изгледат 90 минути, представи си. И за да могат... Това е чисто китайско мъчение, ако питаш мен, и е абсолютно поругаване въобще на всякакви авторски права и на това как се гледат филмите. Но ако ще вярва, има страшно много хора, които явно се възползват от тая опция, което за мен е безумно. И е още един знак за това как стриминг платформите буквално завземат живота ни и някакси... Не ми харесва идеята за това, както ти каза, че хората буквално забравят какво са гледали и нямат възможността да го гледат отново. Знаеш ли, много често си говоря с разни приятели и ги питам, кога за последно си гледал Властелина на пръстените? Кога за последно си гледал Кръстника? Нали, класики, които всички знаем и които сме гледали милион пъти. И те ми казват, ми аз съм го гледал, защо да го гледам пак? Искам да гледам нещо ново. И аз винаги съм оставал така фрапиран от това, което чувам, защото някои хора предпочитат да гледат новия филм с скалата, отколкото да гледат нещо по-качествено, като, нали, за мишките и хората или нещо от този сорт. И нямам нищо против. Аз ги гледам новите филми с скалата, но искам да кажа, че хората, колкото повече време минава, толкова повече забравят някакси и се гледат какво е новото, какво е новото и забравят кое е старото. И това е много тъжно. Знам, че в ушите на някои в момента звучим като някакви романтици, които са се сграбчили за миналото и не го пускат и не могат да дадат място на бъдещето. Напротив, аз мисля, че и двамата се стараем да дадем максимално много така, нали, позитивни нотки за бъдещето и това какво ни предоставя като възможности. Но друго, за което се сещам, с което някакси физическата медия буквално смазва онлайн стриминг платформите, е, че ако си купи един диск, този диск е пълен с 2-3 часа бонус материали, в които можеш да видиш как е направен филма, да видиш интервюта с актьори, режисьори и така нататък. И някакси да придобиеш един още по-добър поглед зад кулисите на това как е направен този филм, който толкова много ти харесва. Докато стриминг платформите, може би това ще го има и за в бъдеще при тях, но на този етап го няма, освен на Disney+, където се в момента почнаха да качват бонус материали. Но на този етап го няма. И другото, което е, че не можеш, все още не са стигнал до там, че стриминг платформите да стримват 4K и още по-такива добри, да имат добри аудио и видео потоци, които наистина да се мерят с това да си пуснеш един диск, който е с такова хубаво качество. И в един момент минусите започват да наделяват на плюсовете. Да, има го удобството, както ти казваш, но го има и това с тази метафора, която ти каза с този безкрайен океан, в който просто заглавията се приплитат едно друго и човек в един момент, първо, че си изгубил времето с някакви простоти, които даже не са му харесали, второ, че някак си това нещо няма край и контента продължава да си идва, Netflix не спира да бълва нови и нови неща всеки ден и в един момент количеството е за сметка на качеството и абсолютно. Човек започва да се чуди, нали, един вид защо още плаща за такова нещо, когато той може да си направи една собствена колекция от филми, които знае, че пуснали го ще му хареса със сигурност и винаги може да опитва нови неща, но по други начини. Точно. Ами, какво ти кажа? В смисъл, ако хората във връзка с това, нали, което каза, че колекционерството някакси спира много хора от финансова гледна точка и също така, или особено пък от това, че заема място. Ами ако искаш, аз имам много логично решение на това. Мисъл, купуваш си, гледаш го, слагаш се го на рафта. Когато това място се изчерпа, ако примерно не искаш да трупаш, ако не искаш да ставаш хордър, но просто искаш да имаш нещо под ръка, което да гледаш с готино качество, независим от това, че стриминг платформата не може да ти го даде на нужното HD или 4K качество, не разполага с всички тези бонус материали. Гледай си го, след като си вече удовлетворен от това, че си го изгледал, но не искаш да бъдеш хордър, не искаш да, не, смисъл, не ти пука за самия физически предмет, продай го. Най-малкото, което е, че дори има достатъчно много колекционери, които биха били повече доволни от това да купят въпросния предмет, който след време дори ще струва, както казахме, повече.
Така е, да. И също така не ми харесва относно стриминг платформите, не ми харесва факта за това да бъда зависим от някой друг. Ще ти дам два примера. Преди известно време имаше един случай, в който не знам колко често се е случвало, тъй като, пак ти казвам, не се е интересувал от Netflix, но нямаше как да не стана свидетел на това, тъй като във Facebook фида и в разни филмови групи имаше новини как имало някакъв срив в Netflix, качеството брутално паднало, всичко се пикселизирало. Не знам дали ставаше въпрос само за България или било нещо глобално, но това, щом веднъж се е случило някъде, каква е гаранцията, че няма да се случи пак някъде другаде или че няма да се случи пак глобално. Случвайки се веднъж, може да се случи дори по-често. Не знам, някак си зависим. Докато имайки го това нещо, ето, то е зад теб. Обръщаш се, грабваш си го, пускаш си го и гледаш го. Имаше наскоро един скандал с филма Отнесени от вихъра, който беше свален от Netflix и мисля, че дори от други стриминг платформи, защото пресъздавал, давал грешна представа за образа на афроамериканската жена. И просто беше свален. Беше свален от всички стриминг платформи. И да. в един такъв момент ти искаш да гледаш примерно една вечна класика, но не можеш, защото поради някакви политически причини. Да, абсолютно. И така, и точно в този момент също цените на всякакви издания, дори става въпроси за касети, DVD-та, Blu-ray, всяко едно издание, цената на съответния филм се покачва. Но теб това не те интересува, защото ти вече си го имаш в личната видеотека и можеш да се огледаш всеки един момент. Това, че днес са свалили Отнесени от вихъра на база расова някаква политическа причина, няма как да си сигурен, че примерно след няколко месеца покрай всички тези щуроти в света, които се случват в днешно време, няма да свалят примерно, не знам. Друг пример ще ти дам за филма Ченге в детската градина, който беше забранен, трябвало да има излъчване в public screening на един филмов фестивал. Забравих, мисля, че в Щатите беше, но не помня кой е точно фестивал. И конкретно този филм трябвало да бъде излъчен поради факта, че примерно колко там, 25 години от премиерата на филма. Но забраняват излъчването на този филм на база на това, че романтизират и издигат в култ образа на полицая. Нали, поради всички тези причини, всички тези събития, които се случиха последните месеци там с бунтове, с полицейско насилие над цветнокожи, над хора от различни раси, както и де. И просто образът на полицая бил се представил се, нали, американският полицай, един такъв романтичен поглед на това как изглежда един полицай, как ние възхваляваме образа на Ченгето и това е, нали, виждате ли, много лошо. Този филм не трябва да се излъчва, защото ние издигаме полицая в култ. А то, не знам, всеки един момент, примерно, и този филм може да изчезне на база на това. Точно така. Именно това е, че всички тези политически решения зависят от един човек, който дава заповед това нещо да се направи и започват да урязват сцени, да използват визуални ефекти, както беше наскоро случая с един филм по Disney+, който, мисля, че Хана Барбара или някоя друга актриса и се виждаше част от дупето в една сцена и те решиха чрез визуални ефекти да й удължат малко косата, за да й закрият повече дупето, че видиш ли децата да не се обидят нещо, да не кажат, нали, родителите, че имат оплаквания и какво ли не. И в един момент имаме една арт форма, която вече е завършена, тя е направена преди маса години и в един момент започваме да се мешаме и да преработваме разни сцени и да оправяме неща, където с цел един вид да ни ядосаме някой. И според мен това е, навлизаме в една много друга тема, която е сериозна, но, нали, в днешно време хората стават много чувствителни на всякаква тема, свързана с цвят на кожата, с ориентация и въобще политически възгледи и каквото още щеш. И за съжаление, тези проблеми с тези неща започват да се прокарват в изкуството, където те нямат никакво място и мисля, че изкуството само по себе си трябва да те провокира по някакъв начин, ти да си изградиш сам мнение за това, което виждаш, а не някой да ти казва как трябва да мислиш и как да се чувстваш за това, което виждаш.
И друг пример, за който веднага се сетих покрай това, което ти каза, беше HBO Max, как в момента, в който те стартираха своята стриминг платформа, имаха някои от филмите на DC комиксовите герои, имаха и филмите на Хари Потър, но нямаше и 2-3 седмици по-късно, те махнаха всичките заглавия, защото заради права и нещо за пари. Естествено, можаха се разберат с продуцентите и хората, които държат правата. И изведнъж тези филми ги махнаха и до там беше цялата работа. И сега в момента започнаха да се опитват едно по едно да ги качват на платформата, защото видяха, че те всъщност нямат съдържание, нямат хората, нямат какво да гледат. И пак се връщаме на това, за което ти каза. Ето, аз имам над мен целият бокс сет на Хари Потър, мога да си го пусна когато си искам, с жена ми често го гледаме. И някакси не съм зависим от това какво ще каже някой костюмар там горе, за това кога аз ще мога да гледам този филм, нали, за платформата, за която му плащам по 10-15 долара всеки месец. И другото, което е, че в един момент имаш толкова много платформи, то не е само Netflix, имаш HBO Max, имаш Disney+, имаш Vudu, Hulu, имаш какви ли не други платформи, които сега взеха да излизат, и в един момент, когато ти започнеш да даваш по 10 долара на всяка от тези платформи, първо, че не можеш да си избереш филм, който да гледаш, защото всяка те дърпа с нещо, което те предлагат. Второ, че даваш 70, 80, може би 100 долара на месец само за стриминг платформи, и това става един абонамент целогодишно, и накрая си казваш, нали, струва ли си? Има ли смисъл от това? Нали, защо аз да не си направя собствена видеотека с продължение на години, естествено, но да има някакъв смисъл от цялата работа. Не знам, може би много зависи от хората и от това как те обичат да поемат този тип изкуство. Ясно е, че с тебе, като си говорим, ние го оценяме на едно различно ниво от масовия потребител, който търси бягство за 2 часа и после иска да забрави за него. В никакъв случай не се опитваме да си наложим мнението или да кажем, вие трябва да правите това или нещо такова. Просто някакси опитваме се да проучим и да видим плюсовете и минусите на, така да се каже, на двете страни и да видим кое има повече смисъл за нас като колекционери. Еми, според мен хората си мислят, че е по-удобно, но в крайна сметка наистина не е по-удобно, защото не се замислят, не си правят сметка в времето. Точно тези пари на месец, на месец, на месец във времето, и реално времето, което ти губиш в чудинки какво да гледаш, всъщност събрани всички тези пари, всички това време, което си загубил, дори би ти било по-евтино, ако съществуват в щатите вече, дори в щатите, меката на киното, видеотеките са почти вече изчезващи, но дори ако съществуваха, дори си мисля, че на човек би било би загубил по-малко време и по-малко пари, ако има един месечен абонамент в видеотека, където да си взима новите заглавия на Blu-ray или на DVD, ако щеш в видеотеката, която е в квартала. Във връзка с това, което каза, да се променят някакви сцени, да се нагаждат, да се изгрязват, според мен това е много орвелско и супер 1984-та. Историята няма как да се пренапише. Историята за това да си остане в архивите, без значение дали ти харесва, дали не ти харесва това какво се е случило, толкова е така, трябва да се затрият всички архивни кадри от концентрационните лагери, всички архивни кадри от нацистка Германия и всякакви подобни неприятни ивенти от човешката история. Няма как това да се случи. Да, наистина представя образа на прислугата в отнесени от вихъра е някакси стереотипен, но просто това е била епохата. Мисля, така са се държали хората. Да, тогава е имал прислугата е била почти изцяло цветнокожа, но просто завъртете нещата, гордейте се, че сме еволюирали от това и че сега сме тук, и просто гледайте на това, дори ако щете, като нещо интересно, как е било. Да се, смисъл, нека тези филми дори служат за получаване, за информация. Не мисля, че историята трябва да се пренаписва. Колкото до това, че казваш, че хората са чувствителни на различни теми, то точно това е изкуството, както ти каза, да провокира. Изкуството трябва да пресъздаде всяка една част от живота, от обществото, от това, което ни обгражда, просто защото, за да може да видиш какво се случва около нас, за да видиш различни аспекти на живота. Пак казвам, без значение дали те са хубави или са лоши. Затова има документално кино, затова има филми за серийни убийци,
защото ти трябва да си информиран. И филмите информират, дават ти една картина на това какво реално съществува. Смисъл, ти не можеш да се изолираш и да живееш в един балон, където всичко е прекрасно, всички са приятели и има единствено дъгички и рози. В смисъл, светът е гаден, светът е ужасен, има убийци, има изнасилвачи. Да, така е. Смисъл, няма как да не съществуват филми, засягащи и дълбаещи неприятни теми. Абсолютно е така. И другото, което исках да кажа във връзка с Отнесени на вихър и точно тази история, че колкото и да се опитват да манипулират лентата на филма, факта си остава, че когато филмът е излязъл по кината по това време, въпросната чернокожа актриса по принцип са и били забранили да влезе в залата по връчването, церемонията по връчването на Оскарите. И е трябвало целият колектив от актьори и режисьори да ваучнат, така да се каже, за нея и да помолят тя да бъде пусната с много оговорки, като тя най-накрая седява най-отзад, докато всички са били на някакви помпозни маси с нали, фенси, шампанско и ордьоври и какво ли не. Тя е седяла най-отзад на една пейка, на която имала табела за чернокожи само. И тя е седяла там през цялото време, когато изведнъж видиш ли, тя всъщност е първата чернокожа жена, която е взела Оскар за поддържаща роля. Да. Тази история не може да бъде пренаписана. И е хубаво човек да я знае. Аз в момента не се опитвам да правя някакви политически прокламации или нещо такова, просто се опитвам да кажа, че колкото и да се мешате в изкуството, историята зад неговото създаване и самия филм, то си остава и хубаво човек да се учи от предишни грешки и въобще от историята и сам да си създаде едно мнение за това, което се е случвало тогава. И ти казваш, че няма как, нали, хората да режат и да правят неща и че това е едва ли не табу, обаче някакси, за да направим един сегуей в следващата ни тема, явно има хора, които все пак могат да си го позволят това нещо. И една от новините, които излезе съвсем наскоро, мисля, че беше онзи ден, става въпрос за Франсис Форд Копола и Кръстник част трета. Както всички знаят, трилогията за Кръстника е една от най-великите трилогии, правени някога. Има хора, които твърдят, че е най-великата. Но всички знаем, че ако първият и вторият филм са страхотни по качество и са неоспорими така фаворити сред феновете, то третия филм значително спада качеството, някакси така да се каже, и пак е добър филм, но не е на нивото на предните два. И между другото, филмът има 30 годишна, има празник, така да се каже, тази година. И реших да го отразим забързо, защото става въпрос за това, че Франсис Форд Копола е решил да реставрира филма. Явно той има проблеми с него, както и феновете. И той се е заел да направи един ремастър на филма, в който ще сложи ново начало, ще сложи нов край, ще има допълнителни сцени, които ще бъдат конвертирани в 4K резолюция, ще има промяна в саунд дизайна, в звуковото оформление на места. Също така той ще премахне някои сцени, ще се получи един изцяло нов кът на филма, който се очаква да тръгне по кината, поне в Америка. Не знам дали в България ще го пуснат, но в Америка през декември ще излезе на голям екран и същото ще може да си го поръчаме и на физически носител. И другото, което така доста сериозно Копола е решил да направи, е да промени името на филма от Кръстника част трета до Кръстника кода Смъртта на Майкъл Корлеоне. Спойлер за тези, които не са го гледали. Въпросът е, че някакси това нещо го виждаме да се случва през последните 20-30 години доста. Разни големи режисьори, като Ридли Скотт, а сега и Копола и много други, почват да, така, да преглеждат своята филмография и започват да си реставрират собствените филми и да пускат нови версии, които са уж ултиматни режисьорски версии, но всички знаем колко версии има на Blade Runner, примерно. И въпросът ми беше, че всички обичаме Кръстника. Аз даже си имам тук един боксет, който си закупих на Blu-ray, но се очаква може би да го апгрейдна на Steelbook или въобще на 4K, когато излезе. И интересно ми е, Дани, какво мислиш относно тази нова версия на филма? Ентусиазиран ли си за нея? Мислиш ли, че този ход е добър като цяло? Какво ти е мнението въобще за трилогията и как нарежеш третия филм спрямо предходните два, кой ти е любимия, може би също да споменеш? И какви са ти очакванията въобще от тази нова версия на Кръстника? Тук в момента се чувствам малко като един ученик, който го хващат неподготвен по въпроса по определен урок, защото аз спрях своята поредица Кръстника след завършването на първата част и ако трябва да съм честен с теб и с всички зрители,
или поне единствено от гледайки, след като вече съм изгледал първата част, мисля си, че това не е филмът за мен. От гледна точка на това, че като цяло аз не съм... Цялата тази тема, мафиозо темата, не съм фен, не съм нейн фен и самият филм като такъв някакси не успя да ми въздейства толкова, доколкото явно е въздействал на милиони хора по света, за да достигне своя култов статус. Разбира се, аз няма как да с лека ръка да отхвърля всичко това, което представлява цялата тази поредица, целият този култ към филма. В смисъл, щом съществува, значи го има. Аз отдавна съм свикнал да приемам фактите като такива. Просто филмът може би не е за мен, но самия факт, че ще има нова такава версия, е причина да изгледам втората част, за да мога декември месец да съм подготвен да изгледам третата. И вече тогава може би ще направя един апдейт на моето мнение спрямо тази поредица Кръстника. Затова наистина съжалявам, но не мога да наредя третата част спрямо другите, просто защото все още не съм си написал домашното, така да се каже. Няма никакъв проблем с това отношение. Аз нямам нищо против. Не очаквам всеки човек на тази земя да е гледал Кръстника. Нямам никакви проблеми с това, че може да не ти е допадно или нещо такова. Все пак, както казахме, това е изкуство и не е нужно да се харесва. Да, точно това е интересно. Аз, между другото, много обичам да говоря за филм. Даже ми е по-скучно да си говоря с хора, които винаги, примерно, споменавам някакъв филм, гледал, който на мен ми хареса. Гледал съм го много яка. Ами този, гледал съм го много яка. И някак си единствено да си един на друг, да си се радваме как имаме еднакъв вкус и сме гледали всичко, което и другия е гледал и някакси разговора да замира и става малко скучно. Много ми е било по-интересно да съм в дискусия с някой, който примерно е на тотално различно мнение или имаме допирни точки и в процеса на дискусията дори много често ми се е случвало аз да съм гледал един филм, да не ми е харесал. Но в процеса на дискусията с човек, на когото този филм му харесва, аз да преосмисля своето мнение и с негова или с нейна помощ да забележа в ретроспекция неща, които, докато съм гледал филма, не съм ги забелязал и да си кажа, верно, да, и това е така. И в крайна сметка да си кажа, този филм, значи има нещо повече, което просто на мен в момента ми е обягнал, трябва пак да го гледам и да му дам втори шанс. Даже понякога това се е случвало и второто гледане е било доста по-пълноценно и оценката ми след второто гледане е била по-висока от тази след първото. Да. Но на този етап, наистина, в ретроспекция си спомням, че филмът наистина не ми харесва от гледна точка на това, че ми беше, нали, не говоря за превъзходната игра на Марлон Брандо, как той представя Кръстника. Да, това е неоспорим факт. Но просто филмът за мен беше малко така, как да се каже. Също не искам да звуча простовато, но ми беше муден, не ми беше достатъчно вълнуващ. Няма да никакъв проблем в това отношение, защото има много... Малко чувствам, че се оправдавам в момента. Не, има много филми, които аз лично не харесвам, които се считат за фаворити от много хора, но това, точно това е интересното, както ти казваш. И докато хората, които ни слушат в момента, бързат да пишат коментари от сорта на РС, как може да не си го гледал и така нататък, аз бих казал, че понякога е хубаво човек да има един такъв бъкет лист, който да запълва с времето и някакси да се връща назад и да гледа определени неща, защото аз, примерно, също ще влезна в клуба на лузарите и ще кажа, че не съм гледал все още Гражданинът Кейн, който се води за най-великия филм, правен някога. Но аз също не съм гледал гледам. Просто не съм стигнал до него все още, не съм го изгледал и може да не ми хареса. Той е черно-бял филм от не знам коя година беше, 54-та ли коя беше, не съм сигурен, но въпросът ми е, че има неща, които не всеки е успял да гледа все още и до някъде ти завиждам, че ти не си гледал Кръстника, защото когато аз го гледах за първ път, аз, нали, много ми хареса, аз обожавам филми за мафиоти и сега ти завиждам, че ти не си го гледал и можеш да гледаш втория филм и третия, нали, впоследствие и да си изградиш едно различно мнение. Така че с наближаването на премиерата на тази ресторация, така да се каже, нали, на третия филм,
Може пък са женати да седнете да го гледате и да си промениш мнението. Кой знае? Нали знаеш? Абсолютно е възможно, защото аз не съм от тези хора, които... В смисъл, аз обичам да дам на нещата втори шанс, особено когато им даваш втори шанс през очите, ако става въпрос за филм, или през ушите, ако става въпрос за някаква музика, вече 30 годишен, 40, 50 годишен човек, защото един филм, едно изкуство, ти го възприемаш по един начин, когато си по-млад, но го възприемаш по тотално различен начин, след като си вече натрупал малко повече житейски опит, малко повече опит в сферата, в която си вълнуваш и дълбаеш, и си информираш и така нататък. Защото, примерно, аз този филм съм го гледал, да кажем, преди 5-6 години и като цяло съм теглил чертата, че на мен този филм не ми хареса. Оттам нататък, нали, на определения етап не съм имал дори желанието да се връщам към него. Но ето сега, примерно, аз винаги съм знал, че в един или друг момент ще гледам и втората и третата част, просто защото ги имам на видеокасети, имам ги в колекцията. Щеше да дойде и този момент рано или късно, но ето сега, примерно, това е един доста добър случай, за да наваксам. Силно се надявам, между другото, въпросният директор скът да имаме възможността да го гледаме и в България. Да, но. Не знам дали изобщо ще. Да. Доста голямо име. Надявам се да го пуснат и в България, макар и в лимитиран тираж, може би в някои по-арт кина, по-малки кина, може би, но. Или дори като част от някакъв фестивал, надявайки се. Да. Може, но като се замисля, възможността това да се прожектира в България, може би се ограничава единствено до София, надали ще стигне до Пловдив, но не знам, ще видим. Със сигурност би го гледал още повече, че щом става въпрос за филм, за стар филм, който ще имам възможността да гледам на кино. Супер! Сега аз много обичам да гледам филми от 20 век, да имам възможността да гледам филми от 20 век на кино. Да, и другото, което е, че Кръстникът не е единственият филм, който има 30 годишнина през 2020-та. Друг филм, за който така бързо може да споменем, е един от най-добрите филми с Арнолд Шварценегер, култова икона, естествено, в киното. И става въпрос за филма Зов за завръщане, който да. Също излиза през 1990-та и, така да се каже, един от много, много добрите филми на Пол Верховен, където sci-fi се среща с екшен, с комедия, естествено, има драма, има трилър елемент, има хорър елемент, има доста кръв, както винаги. И филма е изключително интересен, мисля, че е правен по книга, ако не се лъжа, която все още не съм чел. Но има много интересна концепция и мисля, че е издържал теста на времето. В момента Студио Канал обявиха, че ще правят, че ще пускат филма на 4K, но той ще излезе в различни издания, ще го има само на Blu-ray, ще го има на Steelbook, ще го има като един голям боксет с саундтрака на винил, ако не се лъжа вътре. И изглежда чудесно и аз даже наскоро го гледах отново, преди да обявят този релиз. И изведнъж се сетих, че филма прави 30 години тази година, така че евала, аз мисля, че той е издържал теста на времето и някакси е един от по-добрите филми на Шварценегер. И като казваме Шварценегер, това предизвиква много голяма широка усмивка на лицата на повечето хора, защото го приемат малко не на сериозно. Но аз мисля, че той се справя страхотно в този филм и самата и концепция на филма, визуалните ефекти, сценографията. Въобще всичко е за мен лично е на страхотно ниво. Какво е твоето бързо мнение, така да кажем, за филма и ентусиазиран ли си да го прегледаш отново в близката година, така да кажем? Със сигурност съм ентусиазиран и ти, когато обсъждахме, нали, в настоящия епизод, който записваме в момента, когато повдигна темата за завръщане, аз изгледах трейлера на въпросното издание, което предстои, както ти казах, да излезе по случай 300 годишна. И реално, аз филма скоро не съм го гледал, мисля, че последно го гледах преди около 2 години. Сравнително са ми свежи спомените, но самият трейлър ми въздействаше по такъв начин, че все едно ти гледаш трейлър на филм, нов филм, който предстои да излезе. Смисъл, със сигурност това е един от филмите, които са устаряли добре, ако мога така да се израза. Относно хората, които някакси така се хилкат под моста, когато чуят, че се превъзнасяме за филм с Шварценегер, мога Да гледа Терминатор 2 и после пак да си говорим. Не, в смисъл, имам чувството, че някои хора, това са едни киноелитисти, камо ли не, които, когато се спомене името на Шварценегер, винаги го свързват с някакви
екшенчета с не особено добри кинематографични ценности и просто там някой мачо гърми наляво надясно и стреля по лошите. В смисъл, не знам, имал съм разговори с такива хора, които въобще наистина те не възприемат на сериозно филм, който е с Шварценегер. Хора сме си говорили, примерно, за филма Хищника, те дори не искаха да го обсъждат, защото за тях това не е на сериозно. Не знам, аз не обичам да общувам и да си говоря на кино на тема кино с така наречени кино елитисти, защото това за мен са сноби, за които техния вкус е над вкуса на другите. Аз лично, затова ми е лесно да си говоря с всеки го на тема кино, защото отдавна съм спрял да съдя хора на база на това те какво харесват и съпоставен с това аз какво харесвам. Така, филмът Зов за завръщане със сигурност е остарял добре. Всеки, който го е гледал, помни сцената с трансформацията на Шварценегер от дебелата дама в неговия реален образ с тази глава, която се насича. Всеки помни сцената с жената с трите гърди. Естествено. Всеки помни готините специални ефекти за това как се надува и избуха главата. В смисъл, това са неща, които хората ги помнят не само защото ги свързват с някакви романтични спомени за това как са били деца и са гледали нещо с Шварценегер, а просто защото това е филм, който е, както ти каза, той е издържал теста на времето и той е... Не знам дали точно актуален е правилната тема, е правилната дума, но е... Да, може би актуален от гледна точка на това, че смисъл sci-fi, смисъл темата изследване на света извън Земята, пътуването до други планети, това винаги е интересува, това винаги е вълнувало хората и ще продължава да го вълнува. В един определен момент това наистина ще бъде и актуално от гледна точка на това, че тези неща ще се... То е актуално в момента, защото пращаме хора на Марс в момента. Ако си спомняш във филма, те там всъщност търгуваха с въздух. И цялата идея беше хората искаха въздух, за да живеят. И имайки предвид глобалното затопляне и какво се случва по света, не е изключено след някоя друга година и ние да стигнем до там. Не се знае. Това са доста така футуристични идеи, но мисля, че са добре представени във филма и повдига така, нали, повода за размисъл и за това какво ни очаква в бъдещето и дали може да експлорваме други светове. Но, както казваш, отново, нали, не е задължително мненията на всички да съвпадат относно дадени филми или актьори, но мисля, че филма си струва да му дадете шанс и ако не сте го направили все още, определено му дадете шанс и ще се учудите как изглежда много по-добре от много съвременни филми, които са направени вчера и ще видите доста позитивни неща в него. Със сигурност, аз само преди да преминем към следващата тема, само искам да направя едно, да дам един бърз пример. По същия начин, по който хората успяват да видят чар в един филм като Метрополис, въпреки факта, че той е сниман преди 100 години и очевидно тези сгради не са реални, очевидно тези сгради са просто макети, предвид факта, че ням филм, предвид странната за времето си актьорска игра, след това преминем няколко десетилетия по-напред и разгледаме друга sci-fi класика, като примерно Забранената планета, след това преминем към първите Междузвездни войни. В смисъл, нали, акцентирам конкретно върху sci-fi филмите. Всеки един от тези примерно, примери, които дадах, ако ги гледаме през очите на човек, който живее в момента в 21 век и всеки един нов филм акцентира на бомбастични ефекти, ако ги гледаме през очите на такъв човек, да, ще виждаме и ще акцентираме само върху негативите. Но ако трябва да сме обективни, всеки един от тези филми, без значение дали е от 20-те, 50-те, 70-те години или конкретно Зов за връщане от 90-те, има своя чар и е важна част от развитието на sci-fi жанра в киното. Абсолютно. И за мен лично този филм се превръща и дори вече филм на 30 години се е превърнал в sci-fi класика. Да, аз също съм на това мнение. И като говорим за класики, ще преминем към една друга класика, която мисля, че е позната на всички хорър фенове.
Всъщност ще си говорим за два филма, но мисля да мина първо към по-пикантния, така да кажем. Става въпрос естествено за Петък 13 и за един от най-всеизвестните серийни убийци на големия екран, именно Джейсън Ворхис. Какво е свързано, какво ново има около този франчайз? Освен, че има една дълга правна битка относно правата на поредицата, която в момента тече и скоро трябва да има своя край, надявам се. На 23 октомври Scream Factory ще е пуснат един нов уникален боксет, който всички фенове чакат от доста време. Въпросният боксет, който може да видите тук в момента в центъра на екрана, той ще съдържа всичките 13 филма. Да, знам, феновете веднага ме поправят, не са 13, а са 12. Всичките 12 филма плюс Преди срещу Джейсън ще бъдат включени в този масивен, огромен боксет. И ще бъде натъпкан с бонус материали, които ще трябва да гледам в дни наред. Аз вече съм си преордърнал боксета, естествено, и го чакам да дойде с нетърпение, но това, което всъщност се крие в него, е по-голямата новина за днес. Първите 4 филма ще получат своята 4K ресторация най-после и ще може да ги видим така, както не сме ги виждали до сега, надявам се. Но това, което е още по-любопитно, е, че филмът, който е част втора, където всъщност за пръв път виждаме Джейсън като убиец, макар и да е с една ужасна турба на главата, ще получи своите най-после дългочакани и дълготърсени изтрити сцени, които бяха изрязани в процеса на монтажа на филма преди повече от 30 кусур години. И всички фенове доста така усилено търсят тези сцени в продължение на години и най-после колегите от Scream Factory са успели да ги намерят. Интересното е, че са ги намерили по голяма случайност, защото човекът, който е работил по специалните ефекти по това време, всъщност той случайно е намерил в гаража си видеокасета, на която те всъщност са запазени тези сцени и е предоставил на колегите от Scream Factory, които съответно ще я включат като бонус материали на диска. И важно уточнение, извинявам се, е, че докато филмът ще бъде ресториран в конвертиран в 4K, тези въпросни сцени няма да бъдат част от самия филм, т.е. няма да може да ги гледате, докато гледате киноверсията на филма, а те ще бъдат като бонус материали, които може да гледате отделно. И какво всъщност съдържат? Те, естествено, по-брутални убийства. Както знаем, Джейсън така много обича да прави изкуство със своите жертви и ще има доста сцени, които така са доста по-графични, по-пикантни за хорър-жанровете, за хорър-феновете, и горът там е не на 100, на 220%, бих казал. Една от по-интересните сцени, за която всички говорят, е, че двама от главните герои, които, нали, съответно умират от острието на Джейсън, сцената е доста контроверсиална с това, че, нали, те ги снимат докато правят секс, но Джейсън съответно, нали, нанизва и двамата души на един кол, ако не се лъжа. Но преди да направи това, самата жена е снимана абсолютно чисто гола. Все пак филмът е R-rated. Но проблемът е, че когато е имало предварителна прожекция с продуцентите на филма, тогава всъщност те са осъзнали, че актрисата, която играе ролята, е малолетна. И тъй като тя е малолетна, те се притеснявали от разни легални действия на различни организации. И затова са изрязали тази сцена заедно с още други, за да може филмът, нали, да стане по-кратък като дължина и съответно не толкова графичен, за да може все пак да не отврати част от аудиторията, която ще го гледа в кината. Говорим за 83-та-4-та година, ако не се лъжа. Идеята е, че най-после ще може да видим тези сцени, както си говорихме с тебе по-рано в подкаста. Някакси идеята да съхраниш, да запазиш това наследство, така да се каже, мисля, че си струва. Знам, че много хора, които ни слушат, може би нямат никакъв афинитет към Петък 13 и въобще към хорър жанра. И може си мисля, че, нали, кой нормален човек ще иска да седне и да гледа кървави сцени с това как хора ги намушкват, един вид на VHS качество. Но мисля, че си има аудитория за всеки филм и това все пак е най-дългата хорър поредица, създавана някога. И някакси интересно ми е да чуя какво е твоето мнение. Другото, което само преди ти дам думата, другото, което иска да допълня, е, че касетата, която аз ти дадох последния петък, част 9, той също ще получи, мисля, че не 4K, 2K сканиране и също ще получи своя дългоочакан нецензурирана удължена версия. И режисьора се е завърнал специално, за да може
един вид да направи тази реставрация, за да може феновете да си изберат да гледат или киноверсията, или неорязаната версия, която също е доста по- така, има по-удължени сцени с героите, повече така, нали, обосновка за техните решения и също време, естествено, и повече гор сцени. Давам ти думата и очаквам да видя дали си, да ми кажеш дали си ентусиазиран за въпросния боксет, за всички тези допълнителни материали, за тези сцени и така нататък. Ами за въпросния боксет, аз лично от гледна точка на колекционер не съм ентусиазиран и веднага ще кажа защо, просто защото все още не съм преминал на Blu-ray и за жалост може би в момента, в който аз реша да премина на Blu-ray, този боксет, който в момента, ако не се лъжа, се продава за 160, се приордърва за $160, мисля, че датата беше... тук съм се записал 13 октомври, когато ще бъде официалното излизане на въпросния боксет. За сега се приордър на $160. Може би, когато аз реша да започна с Blu-ray, този боксет вече ще струва двойно или тройно повече и аз ще си бия главата. Защото давам пример за предния боксет, който обедини поредицата. Петък 13-ти наричаше се... просто Complete Collection, доколкото аз успях в една метална кутия. В момента той е 2013-та беше това издание на този боксет, преди цели 7 години. В момента прегледах няколко обяви в eBay, в момента върви от $300 нагоре. Като чисто новите, нерозапакованите, стигаха дори до $500 и нагоре. Тъй, че да, това пак в подкрепа на думите ми от по-рано, как това си един вид инвестиция и виждам как Лъчо ще си купи този боксет след 5 години, когато реша да мина на Blu-ray, ще ми го продаде за $1000. Аз между другото си купих 2 копия, ако трябва да съм честен, понеже знаех, че точно това ще се случи. И в момента... Това е много добра инвестиция. Да, така че, понеже смисъл на мен $160 не са ми страшно много пари, но не са и малко пари все пак и... някак си исках да взема второ копия, което евентуално, казвам го така, без въобще да ме е срам, наистина някой ден ще го продам, не знам кога, но ще го продам на някаква добра цена, за да може да си избия парите от този боксет. И виждате как има тази търговия, за която Дани намекна по-рано, че има хора, които ги купуват и ги продават и това е бизнес, така че трябва да смесваме бизнеса с удоволствието и мисля, че си струва. Със сигурност ще има хора, които ще си го купят, защото не навсякъде по света се шипва този боксет. Примерно колегите в Австралия, те не могат да си го шипнат. Мисля, че могат да го поръчат от Амазон, но не съм сигурен как работи шипинга там. И тях много ги е яд, примерно, че не могат директно да си поръчат от сайта на Screen Factory. И ще трябва после да гледат в eBay или някъде другаде. Да. Еми, според мен просто с второто копие ще успееш да платиш колежа на детето. Примерно. Някакси така ги виждам нещата. Колкото до това, да, ти каза, че въпросната видеокасета е била намерена от човек, който работи по грима и специалните ефекти в филма. Аз направих тук малко ресърч, става въпрос за човека Карл Фулъртън. Интересното е, че той всъщност е работил и по грима в Кръстника 3. Това просто връзка. Ето, виждаш ли? Да, направихме връзката, да. Това е много интересно, между другото, в всички тези релизи, ререлизи, нови боксети, които излизат точно, защото в процес, особено за такива огромни франчайзи и такива огромни поредици, като Петък 13, там всичко, което съпътства този филм, е наистина безкрайно много. Говорим за изтрити сцени, говорим за интервюта, за аудиокоментари, за снимки, making of, всякакви безумно много допълнителни материали, които поради една или друга причина са били или просто оставени в забвение, или просто както в случая с въпросната касета, някъде забутани в някой шкаф, в някакви лични архиви, и които в процеса на време са годините малко по малко изплуват. Някои хора може би виждат това като просто нов шанс за въпросната компания, която в случая, както ти каза, Screen Factory, просто да направят няколко допълнителни долара към огромния си бюджет, но за феновете това е готино. В смисъл, истинският фен, както ти в случая,
и както много други, които са направили своя приордър, не се преценяват чак толкова от факта, че ще дадат 160 долара, а се вълнуват повече от това, че ще успеят примерно да видят тези изтрити сцени, ще успеят да чуят нови аудиокоментари, ще успеят да гледат любимия си филм в много по-добро качество. И някакси, за мен лично тези ререлизи, преиздания, нови колекции, за мен лично е нещо хубаво. Въпреки, че не съм от този род колекционери, така наречените комплитист, които искат да запълват и да имат всяко едно издание, но виждам чара в това и тотално наистина го разбирам и го подкрепям. Да. По принцип аз не обичам да колекционирам страшно много боксети и да прибирам различни издания на един и същи филм. Обичам да имам едно ултиматно издание, останалите бих ги продал, но има хора, които наистина колекционират всичко, едва ли не, просто заради от колекционерска стоеност. И по някой път съм срещал хора, които имат различни 10 различни версии на Star Wars, да кажем, защото те са фенове и искат да ги имат. Няма лошо. Не знам дали въобще ги гледат, може би само си ги държат на рафта и ги гледат. Това е също някакси вид колекционерство. Но как да ти кажа, смисъл, мисля, че всички тези бонус материали, всички тези аудиокоментари на режисьори, на сценаристи и така нататък, това нещо все още го няма по стриминг платформите, както, нали, обединявам с предната тема и дам за пример. Другото, което е третата част на Петък 13, тя е правена в 3D за онова време. И интересното е, че тя не само, че ще получи 4K ресторация, но също време ще бъде и в 3D. Така че ако имаш 3D телевизор, имаш очила, ще можеш да го гледаш на 3D вкъщи, което пак, нали, може някой ден Netflix да стигне до това ниво, че да има всички тези неща онлайн, да ги гледат хората, но понеже в момента ги няма, аз мисля, че си струва инвестицията в такова нещо, защото само по този начин можеш да го имаш този експириенс. Ето, примерно, това е една страхотна причина, как на човек, който примерно е гледал въпросния Петък 13 3D, Петък 13 третата част, примерно е бил на кино преди 35-36 години и е преживял този филм в 3D, сега ще може пак да си припомни това същия този експириенс. Може би няма да е толкова добър, колкото е бил тогава от гледна точка не качество, нали, гледайки го през очите на един тинейджър, когато през 80-те години, когато нещата са били толкова ограничени, но да, пак ще е един вид възможности да се преживееш на такова, един такъв приятен момент. Да, определено. Ние е време вече да минем към следващата ни тема, която всъщност пак е в света на видеокасетите, директна връзка с предната ни тема за Петък 13. Тук става въпрос естествено за един филм, който излезе миналата година и беше така изненадващ относно филмографията на Николас Кейдж. Става въпрос за Манди, хорър филмът, който така събра доста голям култ фоллоуинг, ако може да го наречем. И макар аз да не съм голям фен на филма, гледах го, хареса ми като цяло, но не съм впечатлен колкото други хора, не можех да не открия доста така отправни точки и прилики с разни по-ранни филми на Дарио Ардженто относно така палитрата от цветове на филма. И много ми хареса така изпълнението на Николас Кейдж, факта, че той се завърна така към хорър средите и че показа наистина нещо интересно за аудиторията. Въпросът е, че филма ще получи своето издание на VHS касета, което, ако не се лъжа, направено от някакъв фен на филма. И това, което е по-важно, е, че филма всъщност не само, че ще получи така като артворк, нали, самата видеокасета, но и ще бъде кропнат, за да бъде форматът на филма да бъде 4:3, който е, нали, оригиналният формат за видеокасета, което не знам колко е добре за феновете на филма, които ще изгубят част от картината, но пък същевременно за любителите на видеокасети като Дани съм сигурен, че той ще се изкефи на макс да гледа филма по този начин. Дани, какво е твоето мнение и ентусиазиран ли си за този релиз на филма? Аз бях много ентусиазиран за този релиз на филма и ентусиазмът ми беше много бързо попарен от факта, че всичко е вече sold out. Този релиз всъщност стана факт на 4 септември и аз разбрах за тази новина. В момента на записване на видеото сме 8 септември. Да, 8 септември, да. Точно така. Затова разбрах преди 2 дни, т.е. на 6
Смятай, два дни по-късно вече всичко беше sold out. Много е вероятно да е било sold out още преди официалното издаване, ако е имало опцията за pre-order, а най-вероятно е съществувала такава. Да, 100%. Предвид интереса. В щатите колекционерските среди, когато говорим за VHS, е доста по-голяма, отколкото в България, и 400-те бройки, доколкото е било лимитирано въпросното издание, са се просто изкупили като топъл хляб, така да се каже. Имало, интересното е, че има три различни издания на филма с три различни артворка. Едното са до 200 броя, другите две по 100 броя. Като едно от тези, които са по 100, е в така наречения Big Box, т.е. касета, кутия, така по-голяма от стандартните VHS касетки, кутийки, и самата касета, вместо стандартния за видеокасетите черен цвят, е в изкрящо червен цвят, за да допълнително да подкрепи целия стил на филма, който е много цветен. Касетките се продаваха на между 20 и 40 долара в зависимост от самото издание. Аз, между другото, бях, въпреки че заедно с шипинга, това си е стабилна сума за видеокасета, но със сигурност бях много надъхан да имам ново издание, филм, който е бил издаден на видеокасета през 2020 година, и бях наистина много надъхан да си го купя, но вече е sold out, тъй че Единственото, което мога да направя, е да се оглеждам евентуално дали някой ще го пусне на по-евтина цена и евентуално да ти го взема от тук, но иначе е алтернатива. Със сигурност ще бъде пуснат, но със сигурност и няма да бъде на по-евтина цена. Да, подозирам, че ще е така. Да, и това между другото ще е много добра причина да гледам за първи път този филм на видеокасета, но малко пропуснах този шанс. Иначе, интересното да споменем, тук не става въпрос за, нали, за да завършим тази тема. Не става въпрос за някакво бутлег издание, направено от някой си фен, защото такива в щатите, между другото, имат доста стабилна бутлег сцена, така да се каже. И това са фенове, които просто правят нов артворк на стари филми или на нови филми, които никога не са били издавани в филми. Просто ги записват в къщи на своето домашно студио, правят примерно limited run от 10-15 бройки с изготвен от тях артворк и разпространяват в своите си среди, което си е бутлег издание. Но в въпросния случай става въпрос за издание, което е официално одобрено от студията, което се ставаше въпрос за Spectre Vision и RLJE Films. Въпросните студия, които държат правата на филма, те са официално одобрили това издание, което го прави наистина legit. И това е наистина много интересно в случая. Да, определено не е, в смисъл, като казах, фен, определено не е нещо, което е така под масата, така да го наричаме, официален релиз, който е одобрен. Не, той става въпрос, изданието е направено от, чакайте сега, ще си на записките, Broke Horror Fan е нещо като аз, колко направих малко ресърч, е един малък лейбъл, който се занимава с издаване на филми на видеокасети, и става въпрос за нови филми на видеокасети, но в повечето случаи това са B-movies, инди филми. Друго издание, което те имат, примерно едно от последното от поредицата Puppet Master, ако се сеща за кукички. Да. И също и Color Out of Space, другият цветен филм с Николас Кейдж. Този още не съм го гледал, но чувам някакви смесени отзиви за него, може да му отделя внимание в скоро време, но е в списъка, така да се каже. Та ми е интересно да го видя и него. На мен ми е интересно да минем и към, така да се каже, втората част към подкаста ни, понеже времето напредна. Идеята е, че във втората част озаглавили сме последно гледане, и тук с Дани ще ви предложим по две заглавия, които съответно ще препоръчаме да ги гледате, ако не сте вече. Същевременно ще направим и така бърз анбоксинг на всяко едно от тях, за да видите съответно различни издания, които може да видите на пазара и кое си струва да вземете и кое не. Аз ще дам думата на Дани първо да покаже неговите, а и после аз ще завърша с моите, и по този начин ще завършим и предаването. Така че, Дани, какво си ни подготвил за днес? Добре. Ами, аз първоначално мислих да
Всъщност доста се колебаех, тъй като ти ми каза, че самата рубрика няма строги правила и не е задължително да бъде задължително конкретно последните две гледани издания. Да. Затова се спрях на две, които бих се изненадал, ако по-голямата част от зрителите не са ги гледали все още, но все пак аз все още не съм гледал втория и третия кръстник, вече нищо не се знае. Първият филм, който ще представя в графата последно гледани, е Смъртоносно оръжие 3, супер, който гледах сравнително скоро с съпругата ми. Това е издание, българско издание на фирмата Александра. Гледахме го с нея сравнително скоро, тъй като тя по принцип много обича 90-тарски екшени и първите два филма от поредицата много и харесаха. Също е голяма фенка на Умира и трудно. И това беше, нали, логично продължение. Само да вмъкна тук, че аз също заребих съпругата ми по Смъртоносно оръжие. Тя не беше гледала нито един от поредицата, ако не се лъже, и преди около година-две седнахме и изгледахме всичките 4 филма един след друг и на нея много я харесаха. И за мен е една от най-добрите buddy cop поредици въобще правени някога, така че... О, да, със сигурност. На мен ми е адски любима поредица. Може би една от любимите филмови поредици. Да, изобщо. Това е самата касета. Много ми хареса от гледна точка на това, че стикерите са такива златисти. Mm-hmm. Като става въпрос, нали, ако акцентираме върху самия носител. Иначе относно филма, без да се впускаме в излишни подробности, тъй като доколкото разбрах, не е това целта на въпросния сегмент, но все пак няма как да не кажа, че тандемът Мел Гибсън и Дани Гловър е просто уникален във всеки един от филмите, а конкретно във втория и особено пък в третия Джо Пеши прави, не знам, той е просто някак си като... Лил Гетс е върха. Да, точно. В смисъл, не че е свързващо звено между двамата, но самия факт, че се появява трети герой, някакси не прави филма по-тегъв. Защото, нали, понякога, когато имаш повече главни или повече второстепенни герои, върху които се акцентират, камо ли не, единия открадва шоуто, но друг някакси тримата балансират много добре и всеки има своите моменти, тъй че идеален филм е. За мен лично поредицата не разочарова с всеки един изминат филм. Другият, който ще представя, е на по-различен носител. Пак е една поредица, която ми е любима и мисля, че отново се превръща в любима и на съпругата ми. Става въпрос за Индиана Джонс. До момента сме стигнали... Само не сме гледали последния кръстоносен поход. Преди няколко месеца гледахме Похитителите на изчезналия кивот. Преди години гледахме четвъртия от поредицата. Но преди няколко дни гледахме точно това въпросно издание. Супер. Да, Индиана Джонс и Храма на обречените на Лейзърдиск. Това въпросно издание адски много ми харесва, защото се случва ето това. Да, определено изглежда супер, особено като има оригинален артворк от филма. Там... Много добър артворк. Аз такива издания на така наречени гейтфолди, които се разтварят и разкриват прекрасен артворк, адски много харесвам. Така, още един много добър пример за как тук отново имаме приликата между двата филма Смъртоносно оръжие 3 и втория Индиана Джонс, и пак имаме трима герои, само че имаме един главен и двама второстепенни в лицето на, не им помня имената, съжалявам, малкото китайче и Демзел ин Дистрес, въпросната дама. И така, тройката много добре се представя във филма, много се допълват и тримата герои. Много приятен филм. Със сигурност препоръчвам и двата и ги препоръчвам на широк кръг от хора. Става и за гледане със съпруга. Така, да, на мен този Temple of Doom е любимия от поредицата. Мисля, че първия също е така горе-долу наравно с него, но този ми е любимия. След това е вече Кръстоносния поход и четвъртия за последно място. Но да, това са страхотни издания. Се радвам, че показа не само видеокасета, но и лазерен диск, което е нещо друго, което ти колекционираш. Аз от своя страна съм
подготвил две заглавия, които ще споделя набързо. Аз си падам повече по стилбуковете и това, което ще покажа като за първо заглавие е Робокоп от 1987 на Пол Верховен. Ето, виждате, втори филм на Пол Верховен обсъждаме в момента. Някак си намерих някаква връзка между двете. Това е задната част на стилбука. Както виждате, имаме оригинален артворк от филма. Аз винаги съм фен на оригиналния артворк на, така да се каже, кинопостерите, които сме виждали по кината. Той да взема основната част на стилбука. А ако отворим вътре, може да видим, че имаме не само, така да се каже, двата диска, които имат знака на компанията, която всъщност разработва Robocop, но тук отстрани имаме една много интересна такава книжка, която е свързана с различен артворк от, така, от филма. Има различни сцени, интервюта с създателите и е много така приятно четиво, докато човек преглежда филма или неговите купища, бонус материали, да се зачете и да види някои behind the scenes сцени, където примерно може да видите костюма, как е правен и въобще аниматрониката и всичко свързано с Robocop като цяло. Много-много хубаво издание, което идва до нас благодарение на една друга много добра фирма Arrow, които правят страхотни издания на по-стари класики. И като цяло Robocop е хубав филм, не знам ти, дали ти е един от любимите, но за мен лично е класика и колкото и да се смеят хората, като чуят името Robocop, наистина филмът е добър, даже гледахме го с жена ми, тя не го беше гледала досега и малко беше така скептично настроена, но накрая ги хареса, определено ги хареса и тук имаше даже самата режисьорска версия, която е по-удължена, по-кървава от киноверсията и още повече ми хареса даже като го гледах. Не, много ми харесва филма, между другото аз го бях гледал от много години и го гледах последно преди около месец. Един приятел ме покани в къщи, той ме покани на гости, той също колекционира Blu-ray и той всъщност има и мултимедиен проектор, тъй че имах щастието да го гледам на голям екран, така да се каже, тъй като го разтегнахме на една стена 2 метра на метър и половина. И между другото филма много ми хареса, гледайки го за втори път след, може би, близо 15 години и със сигурност не бях запомнил да е толкова кървав, честно казано. Да, да, доста е така, избутва А рейтинга, че чак отива към X рейтинг, но доста добре е направен като цяло. Да, да, има добри герои, с които човек така може да се отъждестви и да им симпатизира, особено за съдбата на главния герой. Хубав филм, определено си струва гледането, ако не сте го гледали или ако сте го забравили, ето пак говорим за стари филми, които хората не винаги намират време да обърнат повторно внимание, мисля, че си струва. Това са класики. Със сигурност, да. И като говорим за класики, вторият филм, който съм избрал, не е класика все още, но подозирам, че ще бъде. Това е новият филм на Райан Джонсън, който излезе октомври-ноември миналата година, ако не се лъжа. Става въпрос за Knives Out. На български го преведаха Вадим Ножовете. Вадим Ножовете, да. Да, и беше много хубав худънет, така криминален трилър, в който имаме забъркани комедия, драма, имаме уникален каст от актьори, както виждате, няма да ги изброявам поименно просто то. Само като видите постъра, ви става ясно, че наистина зад проекта стоят огромен ансамбъл от актьори, които просто знаят много добре как да представят различни нюанси на своите герои за времето, което им е отредено. И най-хубавото на филма е, че като едва ли не адаптация на Агата Кристи и имаме убийство, което се извършва в къща, почти целият филм се развива в една къща и някакси аз обожавам такива мистерии с неочакван край, с много така врътки и, нали, подозрения кой може да извърши убийството. И за разлика от предния филм на Райан Джонсън, който беше епизод 8 и беше доста контроверсиален, тук той написва и режисира филми и се справя блестящо според мен и определено един от филмите за 2019. Както виждате, това е фронта на диска, отново е стилбук, обаче той си има едно такова, как да го нарека, аз не знам, като плексигласово покритие, което всъщност предпазва стилбука. И ако го обърна обратно, тук може да видите резюмето на филма, заедно с това какво включва, какви са му спецификациите. Пък самия стилбук е много интересен, защото е направен във формата на книга, понеже главният герой на Кристофър Плъмър е писател и самия стилбук е направен като книжка, която все едно той е написал и даже има намачкани корици, по-така избледнели петна, по нея сякаш е наистина стара книга, а това е къщата, в която се развива действието. И ако го отворя отвътре, може да видите всъщност така, артворка на двата диска и отзад съответно сцена от филма, където виждаме това колело от ножове, което се намира в една от сцените.
Много приятен филм, мога да го гледам до откат, а вътре има толкова много бонус материали, че още не съм стигнал даже до всички тях и мисля скоро да го направя. Гледал ли си филма и въобще харесва ли ти, какви сте впечатления? Да, аз точно исках да подкрепя твоите думи с още едно позитивно мнение от моя страна. Аз имах възможността да го гледам на кино. Като цяло не съм фен на новото кино, ако трябва да съм честен, и даже сравнително скоро, така като се замислях на база на филми нови, които излизат и колко от тях изобщо, колко малък процент от тях изобщо представляват някакъв интерес лично за мен, стигнах до заключението, че съвсем бих бил окей с факта киното да спре да съществува 2020 година. Достатъчно добри филми бих имал да възможността да гледам и да наваксам. Но шегата на страна, филмът доста ми хареса. Имах чувството, че гледам ремейк на някакъв филм от 40-те години, което лично за мен като почитател на старата епоха на киното много ми хареса, но без да бъде някакво клише. Мисля, наистина беше много свеж, елементите на мистерия бяха доста добре балансирани с елементите на комедия, които така имаше щипка комедия тук-таме. Да. Много съм доволен от филма. Адски много ми хареса героинята на Джейми Ли Къртис, която винаги няма как, нали, като фен на франчайза Хелуин да не е свързан с нейната героиня Лари Строуд. И не знам, просто много свеж филм. Адски много ми хареса. И между другото, искам само да спомена набързо, да и да приключа аз конкретно с тази тема. За стилбуковете, адски готини издания и двете. И не виждам логиката в това някой да колекционира стандартни Blu-ray издания. Просто за мен е... не мога да го разбира. Защото стилбуковете, поне тези, които съм виждал, нали, аз не колекционирам, но имам приятели, съответно, че и други приятели, които колекционират. И виждайки стилбуковете, които са наистина прекрасни като дизайн, като артур, като самия факт, че е в метална кутия, а не в някаква ефтина, огъваща се пластмаса, да, ги прави едно нещо, наистина нещо красиво, което съвсем спокойно можеш да си го сложиш на... не с спайда навън, а просто с самата плошка, да, навън, именно, като на дисплей в хола си, в всекидневната. Да, има доста хора, които наистина е нещо много готино. Да, и доста хора, които го правят това нещо и даже, как да кажа, наистина правят си рафтовете не с спайновете да се виждат, а буквално с артворка, и правят цели стени с такива дискове и ги слагат даже в рамки. И наистина си струва, някои от тези издания са доста, доста скъпи и затова явно ги колекционират, но стават все по-нашумели в последно време, защото наистина са по-добрия вариант. Аз няма как колекционирам и обикновени Blu-ray дискове, защото още ги няма на Steelbook, примерно. Но предполагам, че ще ги апгрейдна след известно време. Но да, определено това е много хубав вариант и даже бих казал, че и двата диска са с такова глос покритие, което по принцип, нали, може да остави пръсти, но лесно се почиства и така много шайни ефект има, така да кажем, от бляскав ефект и много така приятно за гледане, за допир и още издава чувството за лукс, така да кажем, за едно луксозно издание на филма, което тези филми заслужават според мен. Ми, със сигурност за мен лично, ако някога изобщо започна да колекционирам Blu-ray, което във времето го виждам като нещо доста възможно, със сигурност биха били стилбукове, защото за мен лично някакси колекционирането на филми е 50 на 50 филмът с самия пакет, в който идва този филм. Да. Много често съм си взимал филми, става въпрос за видеокасети, които ровейки, попадам на нещо, което просто ми хваща окото като вау, колко як артур, колко готина обложка, колко прекрасно нарисувана. Филмът, наистина, голяма част от случаите е супер зле, но аз си го пазя просто защото е готин дисплей, който като една книга с прекрасна корица. Така е. Да, и до някъде това е рекламата на филма, за да може да те накара да го гледаш. Да, точно. Аз мисля, че стигнахме края на нашия епизод и съм сигурен, че може да си говорим часове наред за не само за филми, ами и за темата, с която отворихме, защото стриминг платформите, колекционерството, видеокасети, лазерни дискове, стилбука. Виждате колко много неща има на пазара и как човек може да поеме по различни ниши, а защо не и по всички. И някак си мисля, че се получи интересна дискусия и се надявам да я продължим в бъдещи епизоди.
вие като наши слушатели и зрители може да очаквате евентуални включвания от Дани за в бъдеще, когато съответно той има време. Иначе той винаги е добре дошъл тук и мисля, че се получи добър епизод. Надявам се всичко, за което сме си говорили, да ви е било някакси интересно или дори да не ви е било първоначално интересно, впоследствие да сме ви отворили вратите към така за любопитство към дадени филми или въобще за колекциониране. И ми се иска, Дани, преди да кажеш чао на аудиторията, да кажеш къде могат да те намерят хората съответно. Аз ще постна в описанието на видеото линк към кварталната видеотека. Съответно, може да намерите Дани в YouTube, отново кварталната видеотека, да се събскрайбнете. И Дани, къде могат да те намерят хората и финални думи? Ами, първо искам финални думи и след това къде добре да ме намерят, защото както започнах, така искам и да завърша с изказване на благодарности към теб за това, че ми даде възможността да присъствам в твоя YouTube канал, в твоя подкаст. Мисля, че по принцип не съм участвал допреди в подобни проекти, така да се каже. В своите YouTube видеа, както Лъчо каза, имам аз YouTube канал, кварталната видеотека, изписано на кирилица, може там да намерите видеа. Имам някои на тема unboxing, представяне на нови попълнения в своята колекция. Там акцентирам върху пак физическата медия. И да, мисля си, че се получи много интересна дискусия. Засегнахме доста различни теми, тъй че затова мисля, че много хора биха могли да намерят нещо интересно за себе си, предвид различните теми, които дискутирахме. А относно това, къде биха могли да ме намерят, могат да, като първоначално, бих им препоръчал да разгледат сайта videoteka.com. Ако искат директен контакт, могат да ми пишат на vhsmaster@videoteka.com, има по този контакт публикуван в сайта. И вече, ако допълнително, още по-им е интересна темата с видеокасетите, без значение дали са колекционери, дали искат да започнат да колекционират или просто изпитват някаква носталгия към съответните носители и искат да споделят своите спомени, нека да заповядат в Facebook групата Кварталната видеотека, отново изписано на кирилица, където в момента сме вече около 750 човека, което за такава ниша, защото това си е наистина нещо много нишово, мисля си, че съвсем не е малко. Да, определено. Не знам какво друго да кажа, освен че се радвам, че ми гостува и че, така да се каже, ако на вас би е харесало това видео, естествено субскрайбайте се към моя канал, коментирайте. Сигурен съм, че имате доста какво да кажете за доста теми от тези, които обсъждахме през последния час и половина. И до нови срещи, ще има нови видеа съвсем скоро време. И няма да казвам кой ще бъде следващият ми гост. Все още работим относно подробностите за това нещо. Може и да съм сам, ще видим. Но нямам търпение да ви предоставя нови епизоди, да обсъждаме повече теми. Вие съответно може да пишете на имейл адрес на kinopodcast@gmail.com. Ще дам линкове към всички тези връзки в описанието на видеото, ако искате да ги последвате. Съответно ви благодаря за вниманието. Аз бях Лъчо Георгиев, Дани Павлов и ви пожелаваме лек и приятен ден и до следващия път. Чао, до скоро!